Нито една служба не се наема да изпрати товар до Русия. Санкции, забрани, спиране на авиацията и вашият бизнес страда. Но има надежден обходен маршрут, изпитан от стотици клиенти още от 2022 година. Между февруари и май 2025 година Европейският съюз прие 16-тия и 17-тия пакет санкции, които засилиха контрола върху превоза на стоки с двойна употреба. Това се отрази и на куриерските услуги, които вече изискват или пълна забрана, или специални мерки при транспортиране на документи, особено с юридическа значимост. През 2024 година вносът на България от Русия рязко намаля до около 339 милиона долара, падайки от ниво над 1,5 милиарда през 2023. Износът спадна до около 400,5 милиона долара. По-рано, през 2022, Русия доставяше на България нефт на стойност около 3,5 милиарда евро, превръщайки се в най-големия петролен партньор. Тогава България купуваше от Русия повече, отколкото от Германия. Но вече през 2023 и 2024 страната се отказа от руския газ и пренастрои енергийната си инфраструктура към втечнен природен газ и транзит през други маршрути. Здравейте! Аз съм Алексей Антонов. През 2014 година основах Международната куриерска служба TSM, която организира превоз на товари до всяко населено място в Русия от България, въпреки санкциите, затворените граници и пандемията. Доставката на товари до Русия и от Русия е напълно реална. Нашият логистичен отдел изгради алтернативни маршрути през приятелски държави и създаде собствена агентска мрежа. Централният офис и складът се намират в Москва, а имаме офиси в Турция, Китай, Обединените арабски емирства, Балтийските страни и в цялата ОНД. От 2022 година до днес успешно превозваме товари от България до Русия и сме получили стотици благодарности и положителни отзиви. До компанията Time Saving Machine се обръщат хора, когато искат да изпратят в Русия стоки, оборудване, резервни части, мебели или да организират международно преместване. Как да поръчате превоз на товар до Русия през 2025 година? Първо, свържете се с менеджер на TMS по най-удобния за вас начин, по телефон, в чата на сайта timesavingmachine.com или чрез WhatsApp или Telegram. Второ, съобщете какъв точно товар изпращате до Русия. Още по-добре. Изпратете снимка или видео на пратката, за да могат логистиците да въведат точно описание в митническите документи. Колкото по-подробно е описанието, толкова по-бързо митницата освобождава товара. Посочете размерите и теглото за изчисляване на цената на доставката. Трето, ако изпращачът е юридическо лице, изпратете фирмените данни за изготвяне на договор за услуги. Ако е физическо лице, необходим е паспорт. Четвърто, изпратете точните адреси на изпращача в България с посочен град и адреса на получателя в Русия. Четвърто, подпишете договора за услуги. Пето, посочете удобно време и място, за да може куриерът да вземе пратката. Шесто, получавате номер за проследяване, за да следите онлайн превоза до Русия. Ние доставяме товари в Русия до вратата на получателя във всяко населено място, в дом, офис или държавна институция от 1 до 12 работни дни, в зависимост от избрания тарифен план. Целият цикъл на превоза от България до Русия е под пълен контрол на личен мениджър. Мениджърът обикновено предлага 3 начина за превоз до Русия. Въздушен транспорт, най-бързата доставка до Русия от 40 и 8 часа. Експресна доставка, транзит през нашите хъбове в ОНД или Европа, според държавата на изпращане. Време за доставка от 3 до 7 работни дни. Икономична доставка, отличен вариант, ако не бързате. Време за доставка приблизително 2 до 3 седмици. Който и тариф да изберете, доставката до Русия се извършва до вратата на получателя. Нашите логистици се грижат за митническите документи, сигурната опаковка, маршрута и избора на най-добрия начин за превоз. Хиляди хора от цял свят вече повериха доставката на своите товари до Русия на компанията Time Saving Machine. Прочетете реални отзиви на timesavingmachine.com, Google Maps, 2GIS Maps, Yandex Maps, Facebook. Винаги проверявайте отзивите преди изпращане. Готови ли сте да изпратите товар до Русия? Не чакайте. Посетете timesavingmachine.com, пишете ни в WhatsApp или Telegram, за да направите заявка само за няколко минути. Ако това видео ви е било полезно, натиснете харесвам и не забравяйте да се абонирате.